Здравейте, драги приятели, аз съм Лиан Мърнов от forsales.bg и въпреки, че сега не е точно сезона за това, което ще ви покажа, може би е перфектният момент да се запасите, защото когато дойде пролетта и решите да садите в градинката хубави доматчета и краставички да си берете от село, може това да се случи по много по-лесен начин. Днес ви нося напоителна система, разбира се, става и за цветя, просто аз съм по-фен на биопродуктите. Една много практична напоителна система, която е изключително лесна за употреба. Дали ще бъде за градината с зеленчуците или имате много готини посадени растения, това е страхотна опция. Защото имаме различни размери на този тип напоителна система, която е доста стандартна по принцип, но сигурно се чуди това откъде го намеря и то на всичко отгоре да е цялото и точно такова, каквото ми трябва и да е лесно за употреба. Какво по-лесно от това да можете да го включите в който и да е маркуч или буквално чешма, защото вътре има едни зъбчета, натискате, то се отваря, хваща се и можете да го завиете, за да стегне още, пускате. И тук си имате на всяко едно, как се казва, не знам как се казва това нещичко, откъдето излиза водата, имате опцията да го завъртите и да промените как точно да пръска. Това е една много проста напоителна система, която няма нужда от никакви допълнителни аксесуари по принцип, освен ако решите да правите нещо по-сложно от предвиденото с нея, защото колко метра е? Момент само да видя точно този вариант. Колко странно не пише колко е дълго. Добре, дайте да се опитаме горе-долу да пробием някаква представа. Ако да речем това е около метър, може би това да е метър. Може би да са на всеки метър. Да, добре, значи имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 метра. 10 метра, видяхте колко е компактно, маркучето е много добро между другото, служи за много неща и не само за напояване. За какво друго може да ви служи? Представете си, че имате заведение или басейн, или веранда, и лятото искате да ви е прохладно, можете да го настроите така, че не да пръска с струя вода, а да пулверизира водата, както в заведенията през лятото много често слагат и се получава като една пара, все едно спрей, който пуска вода на много седни капчици и е готино, освежаващо. Е, с това нещо можете да направите същото, поне така описано от производителя, но най-стандартното е да го използвате за напояване на градинка, било то с зеленчуци, както ви казах, можете да го използвате и за освен вода, други неща да пускате през него, какви други неща, разни препарати, които предпазват от определен вид насекоми или животни градинката ви, но това, което най-много ми харесва е, че супер практично гледна точка на това, че е опростен дизайн. Няма нищо сложно, просто го включвате това в една чешма. И ако нямате чешма, го включвате в маркуч. Ние продаваме такива маркучи, които се разтягат супер много, когато се изпълнят с вода, а когато са празни, са супер компактни. Към този маркуч накрая му можете да сложите това нещичко и по този начин имате цяла напоителна система. Другото нещо е, че имаме различни варианти. Имаме доста по-дълги, според това какво точно искате да правите. Наистина бюджетно решение за много случаи, в които просто се чуете, добре, сега това трябва да си купя такива части, да ги сгубя по такъв начин, ето ти е готово. Супер, лесно, просто и ефтино и няма защо да обикаляте и да поливате с вода, като можете просто да го настроите. Настройката е много семпла, както ви казах още в началото, просто завъртате на едната страна, ето то се затегна, или въртите наобратно и то се отваря и създава друг тип, пропуска водата по различен начин. Като това също позволява, тъй като можете да контролирате колко силно да влиза водата от чешмата или маркуча или каквото и да е, позволява дори да имате на различните дюзи, може би след това, на различните дюзи да имате различен вид напояване с различна цел, например. Не знам. Имате много опции. Това е което си опитвам да ви кажа. Другото, което си опитвам да ви кажа, че имаме, ние предлагаме много опции, защото имаме по-дълги, по-къси, от различни материали, с различни функции. Това е най-простичкото, което би вършило работа на почти всеки, защото 10 метра, в смисъл по-малко 10 метра, въобще няма смисъл да взимаш такова нещо, в смисъл ще го полееш с каквото и да е. А с 10 метра на всеки метър имаме дюзичка, по принцип е перфектна дължина за най-късото, от което можете да имате нужда. Естествено, както казах, имате и по-дълги. Може да се зарови в пръста,
или дори да имате каквото и да е, правите му каналче, прекарвате го, заравяте го и се остава там и се работи. Естествено, важно е това нещо да е отгоре, да не е затрупано с нещо, защото иначе няма да свърши работа. Та, на практика много прост продукт, аз нямам какво да ви да осложнявам това видео. Показах ви го, тук са показани на самата кутия всички части, които съдържа, и няколко идеи за това как да се използва. В един случай се дава като мъгла, тези финни капчици, които ви обясних. Най-вече за такъв тип напояване, не толкова за заравяне, колкото да пръска водата в фини капчици, почти като спрей, и тя да пада и да мокри наоколо. Това е идеята, няма нищо друго в кутията, то няма и какво да има, има и това листче, в което на английски език е описано за какво служи, за какво може да се използва, но мисля, че е предостатъчно ясно. Ако този продукт ви е харесал, мога да ви кажа, че много е трудно да намерите чешма, с която да не можете да го свържете, така че съм сигурен, че ще ви хареса и ще ви свърши работа. В описанието на това видео ви оставям линк към нашия уебсайт, където можете да си го купите, или просто да го разгледате и да видите другите опции, които предлагаме, за да намерите това, което наистина ви трябва, което е най-практичното за вас, и да си го купите, ако решите. Окей? Okay? Също така, ако сте нови в канала, както винаги ви подканвам, да се абонирате, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg, ето тук, до мен. И разбира се, след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа. Аз съм Илиан Маринов от forsales.bg и съвсем скоро ще се видим отново в следващото видео. Чао!